Времето е ценен дар. Вложи го мъдро, използвай го добре. Защото пропилееш ли го, губиш го завинаги. Вече 150 години посвещаваме времето си, за да превърнем ечемика в златист малц и да изчакаме хмела да добие богат аромат. Защото ние искаме не просто да приготвим поредния Амстел Премиум Пилзнер, а да стане както трябва. Затова нашата най-ценна съставка е времето, което посвещаваме. Ето защо искаме да ни дадеш от своето време и ти. Но за разговор, а не за празни приказки. За истинска наслада, не за бърза глътка. Дай ни малко от своето време, за да вкусиш цялото наше, вложено в Амстел Премиум Пилзнер. Ето това наричаме добре прекарано време.